първия изглежда заед. Тук живее едно момче, което им е като поддръжка, охрана. Нали, са го пуснали. Той е също с довършителни работи. Тук не се ли излизаше на една сладкарница в Симеоново романс? На Оклюва ли? Да. Ще излезем на Оклюва, ама трябва да... Тук някъде така ли? От тук, да. Не, от тук. На романс се Първо на излизаше. Максата пеят. На Макса ще слезем и надясно там през Симеоново. Сега ще го видим къде. Сега то... Що се чува и ръкичка? Той се навиташе. Се е прогонил ключа. Да, тук има река. То не е река, някога има река. Ама се чува нещо. Да. На рекордата ми казаха, че има и риба. Ама то това да пастърва само, те могат да живеят в такова чудо. Риба има, да. Коци каза, че е риба. Нагоре. Аз точно представям. Нищо да. Всъщност няма врати. Това, което не си спомням, че няма врати. Врати на къде? Е, тук вътрешно. Да. Тук как са били тези стаи? Еми, Така. Тук е имало... Да, е тук така. Могат да станат две стаи, да? не, няма никакъв смисъл, това си чудесно спомням. Много още смешно. Виж, баня такъв хамбар. Слънце, снимай ги всичките помещения, да мога да си мислиме после. Даже и кравата са ни подарили. Отгоре от сад. Точно отгоре. Ами. Тук се върваше. Сол тази страна греш. Ето. А това тук казваше продадено и то още не са го таколи. Да, ма... Правят нещо там. Гледам, че имаме. Иначе терасата в този случай е до тук. Да, еми където е Да. той е тук. А другото имаше много голяма част от тераса. Ама пък е по-малко вътрешна квадратура. А според мен тази тераса е предостатъчно тук. Да, мисля, че е на то... Тук е на то кол, ще е много добро. Да. Не е много справедливо, но... Ма точно тук е стената, като гледам, тъй че не... Да, където вие е по средата. Да. Не, където е стената, да, точно по мен. Може би не е лошо тук да се направи нещо. Някаква ограда. Ами ще го помислим, защото то То трябва на събрание или нещо да се реши. Не, тук е много удобно за излизане. Колежката вика, тук мешките ще слез. Не ме притеснява това сега кой. Той, който Не, мога... все пак да е защитено. Може ли някаква метална е Малко такава? събрание може да решите, нали, да се сложи ограда. Някаква е такава метална да се направи с... Че хубаво снимам. Но на терасата.
Добре, така.